Здравейте. Добър ден. Тази сутрин има статус на Румен Радев. На кой? На президента Румен Радев, с който той каза, че отдавна можело да бъде назначен особен търговски управител и всъщност има такъв законов институт. Без да се правят нови промени. И целта може би е била спешни законодателни промени, с които се свалят част от гаранциите за неговата безпристрастност. А кога ще върне закон или ще го пусне? Не пише. Това е неговата роля. Единствено. Да сложи вето или да го пусне. А не ни дава съвети. И аз знам защо го е пуснал, защото се е подразнил от едно писмо, което поверително му изпратиха. И понеже там приветстват България като най-добра, най-бърза, най-правилно действаща в законодателството, той го е подразнил. Кой го Кой го изпратил и какво е? Поверително и за това. От кого е, да? От Чичо. Поверително е, повече не ме питайте. А защо се наложи промяна в закона за особения управител Моля? тогава? Защо се наложи промяна в закона? Ние можем да назначиме веднага. Но министър Станков сега пред парламента ще разкаже какво се прави. Мога да уверя Радев, че всяко наше действие се съгласува и с Европейската комисия, и с ОФАК. И с Министерството на енергетиката на щатите. Така че единственото, което моля, да се произнесе не в последния ден, а сега. Дали ще пусне закона или няма да го пусне. Нищо повече не се иска от него. Кога ще бъде назначен особен Ако той управител? пусне закона или сложи вето, да го преодолеме, защото в писмото казва, всички процедури са направени, но България има още една процедура, ветото на президента. Писмото обещание за отлагане в този документ. Нека да се произнесе Радев, ще има след няколко дена, ще ви информирам. Това е всъщност план Б, на който разчитаме. Моля? Това писмо ли ни дава план Б, на който да разчитаме? Това е плана. Да получиме дерогация. В момента се работи добре с това ръководство. Всичко е спокойно. Имаме запаси за бензин за 6 месеца, за дизел за 4, за керосина за 2. И ако не се пускат такива статуси от сутрин до вечер, всичко ще мине най-спокойно. И съгласувано с всички. Тук и сега и на колегата Нанасов, и на Кирил Петков, на бизнесмена Петков, мога да кажа, че Пеевски няма да вземе тази рафинерия, както и Кирил Петков и Асен Василев няма да я вземат. И тези решения ще се вземат като геостратегически, заедно с нашите евроатлантически партньори в Европа и в Америка. И в този ред на мисли, след 3 години, никакви плащания. Един провален план за възстановяване. Провален, абсолютно провален през тези 4 години. Вчера близо милиард се завериха сметките в много важно време, защото Петкова може да си съфинансира, си кофинансира проектите. Така че вървиме и имаме днеска 3 закона имаме, които трябва да минат на Томислав Дончев. И в началото на следващата година вече ще вървиме към 4-то и 5-то плащане. Голям успех на правителството. От абсолютно провален план. От нула. От нула пари. Вчера българите са получили, благодарение на работата на правителството, на Томислав Дончев и всички останали колеги от правителството, близо милиарда сметките. Това мога да кажа. Имате ли готовност, ако президента не наложи вето, веднага да назначите? Веднага, на следващия ден. Готови хора имате ли име? Имаме всичко. Чакаме Радев да се произнесе. Кое е името? Какви са шансовете ни за другата? Ще го научите в момента от правителството, когато имаме или вето и бъде преодоляно, или когато нямаме вето. А то съгласувано ли е с партньорите? Абсолютно. Името на... По часове. Български граждани или е Естествено, че са български физическо граждани. лице? А кога ще внесете бюджета, господин Борисов? Аз ще го внесе правителството. Управляващата партия? Не, правителството. Много е различно и огромни успехи на колегите от коалицията и на опозицията. Борисов да не е премиер, ме изключва от всякакви такива въпроси да ви давам отговори. Работодателите обаче заявиха, че е нямало преговори. Това опасно ли е да не се явят отново на тристранка и ще се случи? Последните 4 години аз не ги слушах. Нито работодателите, ни синдикатите много се обаждат, когато спиралата и връзването на минималната, средната и всички останали заплати
вървеше по някакви странни формули. Разбира се, тук имам голяма вина, защото никой не искаше Асен Василев, освен мене. Това беше договорка от манастира и той сътвори всичките тези неща. Аз мога обаче и на работодателите, това съм поел ангажимент към тях, да им кажа, че в следващия бюджет това ще бъде отвързано. Защото в момента има десетки, хиляди, бих казали, хора, които си слагат заплати от порядъка на 1-2 милиона на месец. Стотици хиляди заплати. Тези заплати изкривяват средната работна заплата, защото в Плевен, примерно, не е такава средната работна заплата. Тя повлича вече минималната, оттам автоматично започват да се дигат и да се увеличават всички разходи в държавата и влизаме точно в тази спирала. Сега се съгласих пред колегите от БСП за другия бюджет. От сега им казвам, че те ще се образят с нас, ако искат да имат правителство. Това съм казал на бизнеса. Освен това, вие видяхте вчера синдикатите твърдят, това не съм го проверил, затова цитирам синдикатите, че 28 милиарда лева са раздадени като дивиденти. Ако обърнем обратно, при таван 4000 лева, да видим, ако си с заплата примерно 100 000 лева, плащаш на 4000 лева осигуровки, а останалите 96, какво се случва с тях? И аз тук много се радвам, че Радев вчера се е извинил за Боташ, за това, че България е най-големия инвеститор в Турция, 6 милиарда и бизнеса, предполагаме, останал доволен, че вместо да се инвестира в политиките им, за които говорят, се инвестира в братска Турция. Няма лошо. Може би се извинил и за това, че 1,1 милиарда ние продължава да им подкрепяме енергийно ефективните предприятия. И не е ли странно, примерно такова предприятие, което го дотира държавата, след това да регистрира печалба, да се изпише дивиденд на 5%. А ние сме го дотирали, за да съществува, да не фалира. С работодателите връзката беше прекъсната през тези години по тяхно искане. Държа да кажа, не по мое. По тяхно настояване и на синдикатите дойдоха в централата. Аз съм вежлив човек и ги приех. Вие поканихте ли работодатели? Така, те бяха първи. По тяхно искане. Но никой не приема 22% ДДС. Бяха, вие четете ли, гледате ли? Не бяха вчера на среща с вас. С кой? Добре, окей. Разбрахте ли за крайна сметка това, което те искат? Госпожо, да, слушам. Преди няколко дни бяха работодателите първо. Вчера бяха синдикатите. И двете по тяхно желание. И затова дойдоха в централата на ГЕРБ. И на едните, и на другите им говорех така, както ви говоря сега на вас. Че след като за 4 години сме объркали държавата, всички вкупом, сега ще се опитаме всички заедно да я оправиме. И това изисква разбиране и от работодателите, които сами разбират, че ако сега това правителство с мандата на ГЕРБ намали заплатите и очакванията, които имат хората, това ще компрометира еврозоната. Защото хората ще кажат, влизаме в еврозоната и ни се намаляват доходите. И веднага ще ни върнат към постната пица на Дянков. Така че, уважаеми, това мога да кажа. Така, и последно, за което трябва да се извиниме, че продължаваме България да има най-ниските данъци в Европейския съюз. Това може би Радев го е направил, не съм го чувал. Най-ниските данъци, най-ниските дивиденти. Всичко най-ниско в Европейския съюз има българския бизнес. А защо тогава трябва да увеличавате ДДС на 22%? Никога ГЕРБ няма да съгласи да се увеличи ДДС. Ние сме казали ГЕРБ, че данъци няма да се увеличават. И ние имаме най-ниския данък, 10% от целия Европейски съюз. Благодаря и хубав ден.